Това е ритъмът на лятото по Радио София в дъждовният 18 юли. Дъждовен или не, много от нас си мислят за плажа, а свързано с това е и, разбира се, поддържането на добра форма. Как поддържат добра форма пък най-малките софиянчета, ще разберем сега от един любопитен репортаж. До края на месеца на спортната площадка в квартал Гоце Делчев на улица Кестенова гора и улица Метличена поляна се провежда четвъртото традиционно детско лято "Усмихнат баскет 2014". Това всъщност е съвместна инициатива на Столична община и баскетболен клуб ЦСК "Червено знаме". Всеки ден, изцяло безплатно, от 9 сутринта до 11 часа, квалифицирани треньори обучават деца до 10 годишна възраст по програмата "Усмихнат баскет". Специално отидох на баскетболното игрище, за да проверя как преминават заниманията на мълчуганите там и с удоволствие ги споделям и с вас. От колко часа сутринта дойдохте да играете тук баскетбол? В 9. Кое ти е най-интересно в баскетбола? Игрите, които играем и стреляме в коша. Тупкането на топката. Какво трябва да се направи, за да се вкара перфектен кош? Да оцелиш. Къде ти е по-интересно? В детската градина или тук на баскетболното игрище? Тук. А на момичетата не ви ли е малко скучно, като играете с момчета? Те са по-бързи, нали? По-добре ли са от вас? Аз съм по-бързо. И аз. И ядосвате ли се, като не вкарате кош? Не. Да. Аз не. Как се играе баскетбол? Я разкажи. Ти не знаеш ли? Топкаш, обикаляш около това кръгче и скачаш. И скачаш и хвърляш в коша. Искате ли да станете добри баскетболисти? Бихте ли се занимавали с това? Да. Ти като момиче би ли се занимавала с баскетбол като голяма? Да. Защо? Защото ми е интересно. А самото игрище харесва ли ви? Широко ли е достатъчно? Настилката? Достатъчно. Да, много е хубаво. Кошовете удобни ли са ви? Да. Ако забелязвате, това игрище е разчертано по стандартите на Усмихнат баскет. Кошчетата също са специални, малки, които започват от 130 см за деца са, да, и могат и да се дигат, защото много бързо порасвате. Но докато сте на 5 и на 6 годинки, както е, през лятото идват и деца и до 10, се играе на малки. Аз ставам на 5. Кое е най-важното, за да вкарваш добра топка? Какво си научил? Най-важното е трябва да се забавляваш, за да вкараш. А карате ли се понякога, като не вкарате? Или... Не се караме. Само да ни кажете за финал, гледате ли по телевизията баскетбол? Да. Знаете ли името на някой известен баскетболист, например? Аз знам. Кой? Майкъл Джордан. Какъв е той? Известен баскетболист. Известен баскетболист. А Пепи, Йоанка и целият отбор юнаци там наистина са се постарали да тренират усърдно, за да станат някой ден, може би, и те известни баскетболисти. Преподавателят и мениджъра на проекта "Усмихнат баскет" Васил Миколаш обясни, че за да се достигне световна класа в колективен спорт като баскетбола, най-добри умения се изграждат наистина в ранна възраст. Да го чуем. Затова решихме да се започне от най-малките и така постепенно се роди тази идея. Вече имаме и методика, влезнахме и в детските градини. От септември в целия район на младост на столицата, там има 18 детски градини, ще се започне. Всъщност какво е необходимо, за да идва едно дете редовно тук на игрището, да тренира своята координация? По време на учебната година, с помощта на това помагало, "Усмихнат баскет" в детските градини, обвързано с учебната програма, учебния процес, това от септември до май. Всеки месец са показани игрите, всичко е във вид на игри. Минава в веселие и закачки, на децата им е приятно, родителите са доволни и това дава така увереност, че нещата ще се случат. Това е по време на учебната година, а през лятото, както тук на това игрище, което сме в момента, ще се правят кампове в цялата страна и децата свободно, тук никой нищо не заплаща. Усмихнат баскет, ние създадохме детска академия, се грижи за това. Имаме уверението, че и Федерацията по баскетбол, Спортното министерство, общината, както от самото начало, личната помощ така на госпожа Фандъкова. Това игрище ни беше предоставено, за да се занимават децата. Какво ще кажете за скептиците, които си мислят, че е малко раничко, преди 8 години, България е единствената, като че ли една от малкото страни, в които деца под 8 годишна възраст вече тренират? Ние се облегнахме на абсолютно всичко, което съществува в световната практика. Това са някъде около
над 130 игри и от тях в самата практика това, което е удобно, полезно за децата, без да изневеряваме на основните елементи на баскетболната игра, подбрахме и са останали 30-на игри, които са включени в помагалото, които комплексно развиват децата, не само ги подготвят за баскетбола, но изобщо ги подготвят и физически, и психически, и даже ги социализират, защото е колективна игра баскетбола. Карате ли им се, когато грешат на игрищата? Основната цел е те да се забавляват, да се чувстват добре, да са усмихнати и да бъдат все по-здрави, да се развиват здрави и жизнерадности и да могат бързо да мислят, което смятам, че трябва да се възпитава също от малки, за да нямаме, примерно, фалити на банки, да речем. Чухме Васил Миколаш, мениджър на проекта Усмихнат баскет. А другата новина, свързана с тази тема, е, че Столичната община ще предостави на Българската федерация баскетбол за безвъзмездно ползване спортна зала Триадица. Договорът между двете страни ще бъде на решение на Столичния общински съвет. Спортният обект се предоставя за безвъзмездно ползване за срок от 10 години на Федерация баскетбол. Продължаваме сега с музика. Слушаме The Wanted с Walks Like Rihanna и разширение на сградите на големите гимназии. Това е темата, която предстои в ритъмът на лятото.